Drei Tonstich Gas und dann gesperrt. Ich würde euch nicht noch ein Video. Da ist noch was, so mal. Сега, първо да видя дали да сменят ползата. Ха, и днеска, машини, се забъркваме за стълката с офис кърс. Както виждате в момента е тук свети днес, защото вънка тъмно. Не още е свето, обаче не е много свето. Има, а не, няма контингент. Нагласа микрофона, защото се чувам тихо, ако не го нагласа. И нека се забъркаме за стълко. This much from grateful new prayers, but he cannot tell to so easy. This much is crazy for skills. Oh. Първото разбира се. За първи път я пускам, гледа се ми само на видео. Гледа се ми само на видео. Вече той се забъркаме още по кога стане още по-тъмно. И когато имам някаква напитка до мен, като коричка, например. Ера, призвам. А, това не го чета, джинете. Click to move. Что? Hey, are you there? Yeah. Да, не идах. Man, I wish they can't be here. The fuck? Какво става тук? Добре, така да ме камерата, защото така там нищо не закрия, би трябвало. Горе-долу разбрах какво да правим. Сейф пойнт. Ато. Това ли е ато? Чакайте само. Дере, това е ато. Това не знам кое. Би трябва да е бето. Това... Това че е тук. Та игра се е бая скандала. Бето. Аз не знам кое е дето и бето. Би трябва това да е бето, или дето е това бето, би трябва да е. Куда ти, ну? Това е бето. Дето. Дето, но в абсолютно, 100% абсолютно. Няма кое друго да е. Да, това е дето. Колко часа сме? Тук само с миска трябва да играем, това е добре. Обаче трябва да се зумна до микрофона, за да се чум по-добре. А, то сега няма ръди, нали? Защото го зареждаха 8 век. Забъркаме за стока с тази гера Софи. Една врата беше отворена. Те лампи носим ми светът. Сигурно се надявам, че чум... Henry, I'm doing some research. What's that to go? Bush. It's just a good thing about it. Want to come up? Henry.
Сега трябва да живеем до 10 май. Добре. Сейф спойнт, някакъв сейф спойнт има сейф, сейф. Де? Де те потрен? Куда те, ну? О, кто такой? Комеди са такава. Бъркам бутоните, бе! Братко мой. Бето, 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 бето. Вместо десния натискам това ревия. Какво са тук? А като го има този звук, трябва да се махнем. А, то си тръгва, ара, тако. В този звук. Съмняем иди с братко мой. Се пръсим тази игра от машини. Здесь часа не ремок трудно. Вот он тука, бе! Там май се измила дупито. Братко мой. Аз още не знам какво трябва да се прави в тази игра. Да зарязваме тези бусони. Вънка става по-тъмно и по-тъмно, майка. Само нехай ми чупи с чашите, бе. Или лампите, или какво там. А какъв е този труп тук, бе? Какво става тук, бе, майка? Аз не знам, забрех кое е ато. Къде съм? Как издържахме до 9-ти? Трябва да се спра звука, бе. И какво трябва да се да направи с ней? Тя няма да им звук, извинете много за този звук. Тя няма да има никакъв звук да чувате. Ударен. Quick white. The rules of the game is a simple, don't read it for an ASMR. Or not. That's it. Well, don't read it if you can be in the mean. Save. Trust the save point. Try spawn save point to your mic. Whenever you use. Point nothing will happen. Okay, save point. Creepy sound! It means he's behind you. Stop changing with him. Oh, ето защо съм умрял, бе, майка. Ето тук го пиши. Sometimes of electro...
guess I have to smoke. And I don't walk them for too long. I see a person. I should be careful. I think close to this place because you see a person. Okay, there he is. Pretty much scared. So, this is a device. This may stop. Or system fail. Don't worry, the record system will reboot. They are automatically there are 5 seconds. Seconds if this happens, there is a save point as fast as you can save the games. Okay, трябва тук да. Трябва сме на всеки save point, да променя лаптопа къде е save point и ако чуем от договор тим тази джаджа и чуем този звук някакво джах, май то. Трябва да се махаме. Се опръсна тази игра. Аз се надявам, че добре се виждам, нали? Би трябва да бъде смисъл. Бебе. Сейв поинта бе, братко мой. Де? А той долу се смени риса не бъде. Сега би трябва да не вземи тока. Ще питам ги зареждам бързо и никога ден се сменят. Ей, дето, какво стена? Аз го зареждах 8 минути. Та Софи Маринова много тежко е за своя клато е. Бъркам копчетата на миската. Аре върви. Та игра бая трудна, братя мои. Първи ми са да си мучи сато, е! Би трябва да се чум добре. Кой свири, бе? Те му няма ми чупи сампите, или часките, или кой там ми чупи. Е, за този звук ви говорих. Аз тръгвам! Така, там пише, че трябва когато падне тока да отиме към това, към save point. То си мринал, батечко, за смъклато. Аз знам кой е save point. Дето. Куда ти, ну? Бъркам копчетата да вземе изреди. С първия бутон се мести с втория, с десния. Е така ги върти с тея. Тъвън кост е свето, обаче... Не много. Дай, че с Маринова бъдата иска да смука бусон. Ой, ами трусиш! Ба как? Де лампи, брат? Не знам да правя такова, че да. Остри след поинта ми е де. Не заобщо смени риска. Помост!
Това наистина са никога не дадеш да го правя. Остатни още 30 минути. До 10. Тук няма нещо, да се стоти от тук. Дето се. Дето някога сменял, че не се сменя с ейс поинта, защото трябва да се вдове. Мога малко да са... да подисам въздуха. Трябва да свикна с... мърбенето в тъга. И това е, всичко окей. Ааа, тръгна си от тато и го засмука. Софи Маринова, какво правим? Изрод мръсен. Дето. Дето има си спойнтите, че там няма проблем. Маса си на дето. Вечерата си къде ли стрим? На туфа две. Защото аз се направя. Защото... да я знам. Студено ми е... Какво ста тука, бе, братко мой? Тюрюп. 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 Хенри! Какво си ти, бе, Хенри? Да пори съм пал все с Софи. Риминг, тя била тук и си пил кафет от нея големия брат. Само къде тази стъпка. Сейв поинта, но! Защо ли си някой камерата ми лагири или това от играта? Окон ти си скеп. Добре, повече няма ти скам. Скеп, добре, че лекти чекпоинт. Та игра няма полза, брат. Братко мой. Вънка става тъмно. Тъмно. То вече ми дето. А на Ато, Бето и Чето май няма чекпоинт. Но само на дето, а те ми викат да следят чекпоинтите. То само на дето е чекпоинта, майка. Та игра съм я минал, та игра съм я играл на няколко видеа, иначе съм я минал. Кво? Вижте, това ми е ревия пантов. Варевия пантов на Чичо Митко. Кой кръсти, бе, братко мой? Айде да фредим в етаста. Та стаята ми. Аз сто грем някакви стаи, по-хубо да тръгвам. Не дай, аз това мисля. Да направя, братко. Ооо! Абе, тежко е да смукал бърсона на чето. Което не е добре, майка. Какво става тук, бе? Това да не му паднат батериите, защото... Кобрам. Аз се почитам да заредим те. А, да, те казаха лаптопа да ги оправим те. Аз тръгвам.
това ми е чекпоинт. Минаваме 10 часа. О, то тук е. То не, той на някъде друга да отива ли на чекпоинта някога бе, брат? О, как да смука чето и дето, майко! Брат, бето тук ще го напълни. Дерент. Предпочитам да не пълним чето и да се върнем. Тай бот и ято го засмука. Ято го засмука като за... Четовно, брат. Какво се добър? Да в смисъл? Така ли се оправя терори? А не май го. Съм няма изкърцат. Пасфим... Та игра няма да мине в замизерите, усещам го, макар не съм умрял обаче. Няма да я мини, братко мой, трябва да отиме към... Дето няма изрази. Дето няма да изрази. Брат! О, къде са, бе? Нам сникна на дека да мя чекпоинт. Проверяваме сега. Дето. Сейф поинт, такъв чекпоинт е, братко мой. Те са на макс. Виждаме една обувка. Това е обувката ми. Не, това е моята обувка, не чу митко. Ете гасти. Агс. Ете гасти, брат. Смахни ходето, брат. Съмнявам, изкърча се. Става тъмно. Остава тук. Аз си тръгвам, вредър мой. Спадна системата на тази игра. Поне да съм видя. Къде си спойн? Фото. О, дерент. От още малко и отиме 12, бе, братко мой. 20 минути остат. Сейфспота не беше на дето. Маре бе, братко мой. Не. Как се да... Бляха муха. Кво е? Кото тук бе? Къде е сейф спота бе? Съмнива ми кричи с бе, изрод. Ма съм дека къде е сейф спота. Камерата ми от някакво време лагва или това от играта няма слика на дея. Учим над. Края, учим над, не знам, не, няма. И чекпоинта май не е дето. Не е дето, аз проведих
там не дето няма такова нещо. Какво са тук? Трябва да си мислите да бъде спаде на Софи, Софи Малинова, брат, кой? Кой са? Може да се вижда три. Годи се. Но тук се са. Ако не съм махна, ако това е така, си ги вечно копре. Това нали нищо няма и напред. Е така си сидим. А да го прочетох. Той, тая има Софи имала и някаква приятелка, Клариса. Само ва, те лампи си ги изтроса. Аз дори зад им сенк. Не знам дали се вижда. Колко време мина? До времето така не минава, братко мой. Те спотът ми беше на дед. Ато сега го напълних 800 пъти. Ма дето беше, спотът беше на дето. Дето, братко мой. Дето. Някъде друго освен дето, може ли да се... Аз тръгвам. Отивам на АТО. Не знам, АТО ми изглежда втория сест. Не знам, изглежда ми, защото е от края или от друго. Ама само на дето или има? Има ли на АТО, бето, цвето или нещо подобно? Защо не съм виждал нищо? Не, дето. АТО, АТО! Еро. АТО, значи има я и на АТО. Има ли на бето, цвето или нещо подобно? Хрен това, бето. Аз се побързи, бе. Ей, ублюдков! Това малко много трудно работи. Бето, бето! Какво става това 12 часа, брат? Дето, дето, дето! А то беше тем спот, нали? Тръгвай бе, братко мой, какво си ги си? Мято бе си сенс под. Би трябвало да сработи всичко. Дето. Това си бъде всичко от този епизод. За да знаете, ето, вижте как, вижте без лампи какво става при мен. И тук няма лампи, копре. Гъде се, гъде се, което. Кво става тук, бе? Добре. Окей. Това беше от хора, бъдъчкирахте тая гречка наркоманска, обаче следващото видео се забъркам на мое утре или вечерта, след вече тъмнината на беги, брат. Качо да, това беше от хора, благодаря, че гръхте, аз съм Тонгес, първи бяхте с нея бързин, това ме е второто видео с фейскам, вече не ме срамвам или нещо така, вече дори свикнах. За OBS, вече там съм си направил фейскамера, всичко е точно, топ кек. Дай, че вечерта си има стримната Team Fortress 2, не се знае, обаче има много голям санс, защото нещо, не знам, мой да стримваме на ТФ2, обаче с фейс камера, разбира се, с фейс камера. С фейс камера. Чо, не знам. Ако ви е харесало игричката, напишете коментар, нещо подобно. Ме ми хареса, бива, малко страсичка, не разбрах, що ме спаси буквално.
И като го знае, не знам що ме изплаши. Може да изрезна пред мен и аз веднага съм тисал. Не, обаче това е дворе. Обаче не знам какво е, просто ако знаете повече за играта, напишете коментар, че за първи път игра и минах колко часа минах, братко мой. И като това беше всичко, разбях той експерт, вие сте с Лембър Тим. Чао, чао и ви чакам в следващото видео. Чао, чао и да не се